Днес ще играем някакъв кросирод, така малко да покажа какво има в тази игра. Взелих компютър, сега 3.1. Тук преди. И как се развинах с влак. Стига си лагил. Стига. Програмата не е чак толкова огромна, че да те натоварва с някой. Вижте, да, повече пари, ако се запознаем с кросирод, ще го кажем. Да, след един час път ще ми е други пригиб. А сега имам нормалната коза, естествено. Каква коза? Чикен. Пак чикен. 3 фрог. Пингвина. Франкенштайн Спекетмен 115. Драгана. Бътърфлайката. Скулгърла. Кейдрама актор. Между благодаря за новите абонати, наистина много съм благодарен. Един ден, 2 нови абоната, наистина. Браво на тоя, забравих му името. Абонирах се за него, който беше коментирал когато на ония клип, че вече, кога снимах първи епизод на Майнкрафт, там че вече започвам да снимам. И се абонирах за него, да знае, ако чуя това. Поздравление, един абонат повече. Да, и жирафа имам и естествено Пакман. Това е якото на Пакмана. Да, като не съм от най-добрите на кросирод, но като ме заболя за това. И това е игричката. Така малко. Ще смена толапът. Да, яко ми. И между другото с други хора, които ще започват да снимат, решихме да направим нещо подобие на пакт. Тоест, абсолютно няма да имитираме пакт. Просто не знам как се казва това, де те го правят, защото съм забравил името. Майче някакъв свят, в който всички се оцеляват така, нали, там включването пакта преди 2 месеца, обаче няма да имитираме въобще пакт. Това си и така за очаквате нови клипчета. Аз бях Петър Гейминг БГРР. Не ви този епизод ви харесал. Да, казва се... Забравих как се казваше, оле. Още не сме започнали нищо по него, на сите, защото да има ключи за сите. Ще се начало сме 3, обаче приемаме. Да, към кое се казва? Добре, надявам се да ви харесал. Така, коментирайте да се